Та, ето ни в следващия епизод на Planet Side ще няма да е на Архейдж, следващия ще е на Архейдж най-вероятно, защото нямах време да го направя на Архейдж, понеже сега този епизод ще е най-много 15-20 минутки, най-много, а за Архейдж може би следващия ще е към половин час, не се знае. Та, тук днес ще се бием. Какво ще правим? И затова ще е толкова кратък днешния епизод, понеже аз 2 дена не съм правил нищо, бях наказан, па сега с малко ще хода да закусвам и да хода на футбол, защото скоро време имаме тренировка. И такова. И в момента е 10 часа, не знам дали казах. И между другото, едната ми идея е, единствената поредица, която ще мога да почна е на FIFA, обаче ще трябва да излезе в Замунда, защото не мисля да я купувам, да дам 110 лева, понеже аз имам PlayStation 3 и съм я купил за него. Не мисля да дам парите още един път за една и съща игра, само на различни неща, а там, за да снимам на него, трябва да се купува още някаква простотия, дето не мисля да дам излишни пари, като мога да го направя така. Та, ето че играта зареди и малко му боли гърлото, толкова ми е по-различен гласа. И ето тук ще ни деплойне. Или не, можем ли директно? Да, Instant Action. Ами, супер. Директно ще ни пусне в екшена. Как се казва? Ето че зарежда. Мираме се този път в Америш. Не. Това е наша територия и сега ще... Да, пахти прецаканото място за да ни пусне. Това е наш... Добре, убихме един. И от някъде ни стрелят. Или бе? И ето, че ни убиват вече. Вие така се пуснахме. Това е Instant Action, че в базата на боболечките. Та, сега ще си идеме от нашето място, където са повече наши съответно. Всъщност, дали въобще сме тук, да. Къде? Си мисля, че... Бе, я да видим къде са другите, ще ходим пътя, къде ни отведат на там. Той нас ни пуска очевидно. Чай видим на къде ходим, бе. Майко. Объркали сме посоката. Не. Много се ориентирам. Да, явно сме сбъркали посоката. Но пак не е много сигурно. Та, мисля си да правя сега един експеримент, ако намеря такова. Това да спам. Да взема... Ето там самолет. Значи за първи път ще карам самолет в играта и сигурно ще е фейл. Много яко. Абе. Та, нека видим сега. Ще си вземем от най-ефтиния. От най-ефтиния, защото съм слаб с самолетите. Да. То не по-силен ли то? Олеле, сега как се кара това? Майко. На къде ходим? Олеле. Добре, това не трябваше да го правя, само си загубих парите. А нищо, както и да е, да опитам. Що не? Ще вземем танк. Какво ме пречи са един танк? Не танк, бе, бъги. Бъги ще си вземем, бъги. Флаш или това.
Се ми се ще е флаш, обаче. Не, с тия ще ни прибият. Ще изгубим парите. Флаш, флаш. И така, играта се... Чай, само видно къде отиваме. И... тук не има бой. Значи, едната ще трябва да се обърнем. И на къде да ходим? Правилната посока ли? Не, естествено. Една там май, вече. Да. Ай. Че те пушаха ни трепат много жестоко тия гадове, боболечести. Много ще са слаби, ама... Добре, и тук съм много зле. Не, всъщност не трябваше минам от тук. Всякъде се забутах. Ще влеземе тук, но то не ни дава, естествено. Вижте сега как се забутах просто. Колко съм тъп. Трябваше си мина по куловръстното. И сега вече, да, на правилната посока. Кара! Пах ти пътищата. Не, аз съм си видял, че не карам по пътищата. Ми по някакви каменяци. Май вече влезнахме. Не сме. Добре. Ох, мислех, че на каменици дреса, ама не. И вече сме на границата. Митчариняла. Да, влезахме. Да, ами аз... Къде е пътя, бе, майка му стара? Уе. Гледай. Майко, подминах пътя. Олеле. Его е пътя, гледайте сега. По магистрали така се кара, като бели хора. Това трябваше да си взема май по... Ох, маля. Къде ходим са? Ние пристигнахме, ама на къде ходим? Тук. Стой тук. Мърдви. Да. Флаша уж си е наш, некой не го гепи. Тук му има само един. И дете не мога да го убият тия нещастници. Биха го той, не съм. Реве глупаци. Танк. Ела. Майка. Как те обичам. Сериозно ли, бе? Щита ни се възстанови. Yes. В тази серия повече се правихме на... този епизод повече. Шофирахме и се правихме на пилоти и на... състезатели. Тук има някакъв гад да го пречупва. Стой бе, пич. Къде тръгна? Yes! И убихме танка и станахме Battle Rank 3 и ни прибиха на нещо. Аз се радвам, че убих танка. И... налокнахме айтем, който не знам как да използвам. Да, прашни в друго нещо, понеже сме загубили тук май битката. И... Вау, много сме далеч. Времето ми свършва, наистина не знам клипа колко време стана. По-късен днешния клип. Благодаря ви за гледането и може да харесате. Не харесвам. Нема да ви се разсърда. Ако не ви е харесало, може да дизлайкнете. Пак няма никакъв проблем. Това е.